Здравейте, аз съм Шаро Хекс и преди да започна с това видео на Minecraft Build Battle, искам да ви съобщя едни страхотни новини. Най-накрая фен срещата ще бъде реалност. На 14 юли от 10.00 до 18 вечерта в Interexpo Center, освен с мен, ще успеете да се видите и с всички останали членове на пакта. Там освен да се видите с нас, ще успеете да се снимате и да ви дадем автографи. Освен това ще има лимитирани тениски, които ще бъдат само за събитието и само тогава ще може да закупите. Добрата новина е, че цената им ще бъде с 10% намалена. Билети ще може да си закупите от касите на Interexpo Center, но спокойно. Няма да свършат, има достатъчно за всички. Освен това цената на един билет ще бъде 10 лева, а ако сте под 14 години, ваш придружител може да влезе безплатно. Тоест, ако не ви пускат сам, ваш родител може да дойде и той ще влезе напълно безплатно, като ще се наложи да закупите само единствено един билет. И последно да добавя, ако сте сигурни, че ще отидете, може да цъкнете линка долу в описанието, който ще ви отведе за събитието във Facebook и да отбележите, че ще ходите. А сега е време за строежи. Днешната тема ще бъде рожден ден, Аладин, кабинка, клоун или награди. Така, нека бъде рожден ден, но така като гледам, може да бъде и клоун. Добре, ще бъде рожден ден. Нека го направим възможно най-як. Така, ще направя една малко по-голяма маса. Ето така. Хоп, след което ми трябват слабчета за масата. Хайде, бързо. Сега, отгоре ще се наложи да направя и една торта, която ще бъде с бяло отдолу, а пък отгоре с червено. Така, да я направим. Але хоп, още един пласт, ето така. Тук може малко да е потекло. Тъй, тук така. Хоп, и сега най-отгоре ще бъде чисто червена. Ами, мисля, че направих добра торта, само че ще трябва малко да разширим масата, за да не изглежда толкова тъпо. Ето така да речем. След което отгоре мога да наслагам разни неща. Да речем, ще сложим ето такива, всъщност, кафяви пръчици, за да бъде шоколадово. Ето така. Оп, стана доста яко. И освен това ще направим и свещичка от огради. Ето така. Сега отгоре ми трябва огън обаче. Къде беше това, бе, в интенстила? Ето го. Оп, не го оцелих. Хоп. И нашата торта е готова. Сега е време да направим и рожденникът, който ще седи срещу тортата на едно столче. Само че бързо да го измислим, защото нямаме време. Ето така. Опа, някой е бил баннат. Добре. Чакайте сега. Му направим ръцете. Ето така. Тук ще ни трябва някаква тениска. Нека бъде синя. Тъй, бързо, че нямаме време. Опа. Малко ще му бъде квадрат на главата. Имаме минута и нещо. Нека му направим и бели очи, но имаме под една минута и аз не знам как ще стигна. Олеле мале. Панталон. Нека бъде с жълто. Ето така. Опа. Чакайте сега да видим дали ще стигнем. Тъй. Краката му ще бъдат във въздуха. И горе-долу мисля, че стана добре. За колан ще използвам... Какво ще използвам? Релси. Само че ето такива релси ще използвам. Въпреки че детето ще бъде уж на една годинка, той трябва да има коланче. И... Какво друго да му добавя? То време не остана. Ех, да му се не види. Еми, това ще бъде нашият рожден ден. Да видим хората какво мислят за него. Така, тук някой се опитал да направи истински рожден ден, но уви,
Не му е стигнало време. Следва. Това малко ми прилича на меч. Ето тук да го хванеш и това надолу да е острието. Не му се беше получил много добре на човека. Тук този път не е имал идея какво да направи. Следва балонче с торта, което отново не е бърдей. И сега имаме една горе-долу добра торта. И ето че дойде ред на моето. Имаме торта с свещичката. И там някой държеше епик. Следва това нещо, което не мога да го опиша. Следва не знам какво. Person 1, happy birthday. Person 2, thanks. Вау, това е един изключително сложен диалог. Тук какво имаме? Имаме подаръци с вода и лава. Не разбирам какво трябва да бъде това, но няма значение. Нямаше смисъл и да гласувам. Тук имаме опит за чиния с торта. И ето че той спечели. Не успях да го покажа, понеже играта ми бъгна и се минимизира. И да, все пак видяхте го, аз завърших на трето място. Monkey Girl. Не знам кое е било нейното, но то е пред моето. Може да си го върнете в клипа, за да видите. Та, до тук ще приключвам. Надявам се моят рожден ден да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И боли, че гледахте. Бай-бай!